Здравейте хора, аз съм на S2665 от Nice Митю и днес сме със следващия епизод от FIFA Mobile. Така, ето вижте какво ми излиза тъмън като вляза. Тъй килок от 2010. Я да се правим за него. Така, Ultimate Flashback. Волкот. Афли. В предишния епизод играхме срещу Бризбейн, които бихме се стрелвали. Не съм сигурна, но беше яко. Така сега да ни бим. Браво, 1-1 Чилко. Имам още 2 гола да вкараме. Така, чоп. Опа. Моралес. Yes. Лесно не е, лесно е. Маркович. Тилоко. Петърчех. И Петърчех спаси. Не беше. Тилоко. С четвърти опит. Готово. Сега да видим нещо ще ми даде ли. Някакъв пак нещо ми дам. Пак да видим колко се пасва на каблук. Ultimate Moment. Добре, това е норма. Венц. Така съм събрала се. Ето всичко да съм събрала. Така. Ultimate Moment. Как да беше това? No. Макар че той ще отворя тук. Не помня къде беше. Тук. Тук. Това е ред. Тук. Ето. Тук. Не съм се променил отбора. Ето, със час е отбора. Пишете, ако искате да сменят тактиката. Чуете тук. Бомбонер да помахне тук. Второ. Защо искам този? Чуда се. Има повече финишинг. На мен ми трябва само за да минава да минава шушинга, не. Трябва само да може да ги минава, за ми трябва пейс и дрибъл. Вземам го. Кога си мисля, това е по-добър. Така, дай назаде. Така. Дефенс, не съм го променил. Чакай. С другия подобър на дефенса. What? Значи играем стоя. Както и да, нищо. Ще играем. Отиваме на сезон, сега да видим също кой имаме отбор. Да, също е Деланте. Предния път бях загубил от тях. Не предния епизод, предния път. Като играх. Сега го махнем тук нещо е епизод. Не. Добре, нямаш проблем. Ела си взима. Ето. Цак. Ако видяхте ли новата интро, я напишете в коментарите. Мисля, че го видяхте. Това да бъде яко. Да ви хареса. Ето ми е тактиката. Гремалдо, Обиджи, Алваро Доминигес, Колман Маркович и така нататък. Канте и други. Жуал Мортиньо. Канте. Пак към Жуал Мортиньо. Дълъг пас е... Много се изложих тук с този пас. Айде, Рао Моралеш. Къде отива? Не бе. Аз бързо те похвалих. Дай му, браво. Муньер, продължава Муньер. Ударът на Муньер. Муньер. Нищо браво. Пак е по-добре от предния път като играх. Те ме биха с 2-1 месече. Да. Последната минута ми вкарах. Последната минута. Али му обиджи.
Браво, Мобджи. Канте. Подаване за Жуао Мутилю. Жуао. Много си слаб, бе. Ще ми вкарат. Ле, айде, ставай. Браво. Като не вкараха, пак добре. Така, Русия го. Подаване за Леонардо да Винчи. Дай. Зато и ми трябва пейсата, да ги минавам по този начин. Жертва както. Ето съм пълен слабак. Ето. Пълен слабак. А защо на Канте подавах? Видите колко съм тъп. Как може на Канте да той е по-нисък от мене? Аз съм метър и мижеви 65 см. Може и да е по-нисък от мене. Не съм сигурен. Трябва да го питам. Французи има и високи. Някой знае ли, че Погба има 3 братя? Не, 2. Той е третия. То гледа, Алваро, дай. Не можам да го спомня. Пак с защитник, ако искам да направя. Мободжи ще се справи много по-добре. Мога да дам идеи как да оправят играта. Трябва да служат резерви, трябва да сложат червена картон, като получиш малко повече да го задържат. Трябва много работи да оправиш, трябва да можеш да правиш смени, резерви, всичко да имаш, защото е някакъв клуб. Играеш винаги с най-доброто. Зависи както ти искаш да е, но според мен те и няма смисъл. Грималдо. Давай Грималдо, имаш 77 пейс. Давай. Удара. Айде, нали имаш много хилинг, бе, Жуао? Аз скачай малко поне, бе. Дай, браво му радеш. Къде? Имаш 80 пейс, давай. Марко е, че имаш 90 и нещо. Така. Дай. Браво. Говоря малко по-тихо и шепна, защото има хора, които спят в нас. Майка ми и баща ми, не. Само баща ми, майка ми не спи. И те. Той не трябва за сега. Дай, Жуао, дай. Поне имаш много центри. Много центрофуга пауър. Моралеш! Нуждата защо не мога. Ако сме бият всяка, ако не вкарам гол, ще ме бият. Айде! Фани, точно тая Фани. Монир. Браво, ама много е гадна графиката на играчите. FIFA, постарайте се малко и да поправите тая игра. Все пак истинската FIFA за компютър е 200 пъти по-добра. Не се излагайте с тая за телефон. По-леко. Аз съм Жуао Мутилю, искам да съм смеял в карандето ми. Да. Фак. Да, готово. Давай. Алваро Доминигес прави малко пейс. Айде, спале. Фак, ето ми трябва да става. Ето и не трябва да става. Ето защо не трябва да става. Май много дълго ще стане този клип. Да. Я мога да го пратя на приятеля ми да го оправи. Да му сложи интрото. Ще го кача без интро. Като толкова ще стане.
За фал ще му дадеш. Бахме. Много бе. Много бе. Сега няма да даде продължение до Дуспиноле. Както си знае. Няма ги даде. Защо ги дава? Ужас. Ето. Това е мача. Оправим 1-1. Те има бит с 3-2. Ако броим общия резултат. Така. До тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал и до скоро.